Реално това ни е входната врата и се заключва с катинар. Това е една от стаите. Та стая тук няма да се обърнеш, бе, човек. Тук долу има... Това си ви оплатихме. Следващата част от приключението започва. Напускаме вилата, т.е. освободихме вече вилата. С момента е 5 часа сутринта и вече всъщност е 6. Таксито ни чака отвън, ще ни закара до летището, откъдето ще си хванем полет за следващият град в Тайланд, който ще посетим, а именно Чанг. И като го удариш, тъгниле. Ей, това е българ. Нещо като не работи, го удреш и то тръгва. Ще има един робот, който се движи и се чисти и се блъста в нас. Ще летим с авиокомпания Air Asia. Звучи по принцип не лошо. Ами не лошо, you're gonna fly back. Човекът ще пътува 74 часа на обратно до щатите. Значи на тия глупави скенери, абсолютно всеки път ме карат да си вадя всичката техника, включвайки в това число лаптоп, зарядни за лаптопа, кабели, микрофони. Всичко, буквално, ме кара да си го извадя от раницата и аз едва съм една тъпка от тая раница. Всичко трябва да го изкарам, след това да го вкарам пак. Много досадно, супер много се дразня. Да, преминахме чекина, те хапнем нещо и отиваме на гейта, като полетът ни е 2 часа. Вчерашното видео, което снимахме с Диан, вие вече сте го гледали най-вероятно. Ако не сте, отидете и го гледайте. Преди да отидем точно да снимаме с него, ни спряха за това, че нямахме каски. Губиха ни, ако карате мотор в Тайланд, носете каска, ако не искате да плащате рушвет на полицаите. Ще ям нещо друго за закуска. Въпреки че сутринта закусих, между другото, повесени ядки с доза протеин от Proof Nutrition, но въпреки това съм супер гладен, понеже минаха вече около 2-3 часа. Ето ми я, втората закуска. Но дали? С един круасан с масло. Ме вече в Чанг Май сме, проспах абсолютно целият полет, ще ви взема с мен и ще разгледаме този град, който като цяло на мен нищо не ми говори. Предполагам, както и на вас. Нашето Airbnb, което сме се букнали, е супер близо. Пак е къща, не е като предишната, не е толкова хубава. Е, сега ще ви я покажа. Това, което направихме, буквално се спряхме на първата агенция или по-скоро място, което предлага такива турове. Оставили сме си багажа отпред. Най-вероятно ще направим още сега един тур. Ще си оставим багажа тук, понеже в Airbnb-то ни отговарят. Не можем да го намерим дори къде. Така че това, което ще направим сега всъщност е... Не сме го буктали, обсъждаме го, но най-вероятно ще го направим. Тия зиплайн на български, мисля, че пак е зиплайн. Ето ни е къщата, малка. Спретната къщурка по средата на нищото в една част на уличка. Но тук този град е такъв. Тук градът е доста по-спокоен, доста по-малка лудница от Пукет, със сигурност. Сега ще видим какво представлява самата къща. В принцип трябва да имаме 4 различни стаи, нали, понеже сме 4 човека. That's not a bed. No, it's not. Това е едната стаечка. You're gonna take this one? Why? Пак тия стълби много ги мразя. Супер. Всяка стая си има климатиче. Да, ви сега си избрахте стая ми, но ставих най-ганта, нали? Той ли е стаята ми на мен? Ти е баба си с мене, бе, Лайнар. Ко? Не. Тя е дой Джорджа, зе. Е, чак пак същата та стая, тук няма да се обърнеш, бе, човек. Оставихме си багажите в къщата, която ви показах, не беше кой знае какво, но беше супер, с 4 спални на 2 етажа, какво повече ни трябва. Тук ще бъдем 3 дена, така че няма да прекараме кой знае колко време в тази къща, така или иначе. Чакахме се на едно доста хубаво място, да не си представяте, че сме в джунглата реално. Вижте колко добре изглежда. След 10 минути трябва да ни вземе бушчето, което ще ни закара до този зиплайн, от който ще се пускаме, което е на около час от тук. Ето ни го возилото. Мини ванче, ето ни го шофьора. Хелло! С това бушче ще ни закара до самия зиплайн. Бушчето ни остави и пристигнахме на доста високо в джунглата. Ще се пускаме по ето такива. Ето това е зиплайн. Реално е това нещо. Като видя само е там отзаде какво става и колко е високо. По брошура пишеше, че най-високата и най-дългата линия, по която ще се спускаме в Азия. Мен, по принцип, не знам дали съм го споделял, мисля, че съм го споделял. В видеото ми имам едно видео, което се пускаме по екстремни влакчета. Може да ще ви излезе някъде тук, може да го изгледате, ако не сте. В Щатите. Излитаме! Там ме беше страх в началото, след това свикнах и започна да ми харесва. Но като цяло най-големият ми и може би единствен страх е от високо. В смисъл, адски много ме е страх от високо. Така че ще видим сега.
Понеже е забавно. На вас поне ще ви е забавно. То ме е страх, но съм облечен с тениската на Genesis и поне съм подготвен за екстремни ситуации. Може да посетите техния сайт и да използвате моя промокод за отстъпка RADULOV10. Ето какво представлява реално това нещо. Те са много май навързани просто едно за друго. Извинявам се, че качеството няма да е каквото беше до сега, просто трябваше да се оставя камерата. Логично, не мога да се спускам с тази голяма камера, но за моя радост имам GoPro, което ще мога да заснема по-голямата част от това изживяване. Виж какво ми става, бе, човек. Секси май! Секси бой. Секси бой. Леди бой. Не, real boy. Добре, екипирахме така с тези ръкавици. Каска е супер неудобна. Започваме, като това нещо ще бъде около 2 часа, 2 часа и половина. Качеството няма да е много добро, понеже съм на доста широк ъгъл, но пък се надявам да се вижда много яко. Понеже GoPro-то ми е вързано за ръката, няма как да падне, надявам се. Sit down. Yeah, go. Пирам. Yeah. Окей. Okay. Yeah. Wow. Yeah. Да, трябва да слезем по едва надолу, абсурд. Абсурд. No. Sorry, this thing made in China. Made in China, everything is made in China. And then I get in the hole. Snoop Dogg! I'm ready! That's how it all ends. Този е 400 метра. Започваме лека по лека, нали, да прогресираме дължината. Ready? Така, в момента това, което ще се пусна, е 500 метра дълго. Ай, сапи! Това, което се познахме преди, т.е. току-що, беше 500 метра, а най-дългото, на което ще се пуснем, е километър и 200. Това е най-високото и най-дълго. 36 пускания имаме. До сега не знам колко сме направили. Това въже, по което ще му казвам въже, не зиплайн, просто да е по-лесно. Въжето, на което ще се качим, е най-високото и най-дълго в Азия. То мисля, че прекосява абсолютно цялата долина, джунгла. Дадоха ни водички, които си ги държим в едни и такива турбички. Осем стоти метра е това. И сега искам да видите колко е дълго. Се включва чак някъде. 3, 2, 1! 3, go! Майко мила! Кой ще ма спрели, бе? Run! No. Дами и господа, ще ударя коляното. Пресигнахме, или поне се качваме, към най-голямото въже, по което ще се пуснем днес. Километър и 200 метра. Няма как да ви го покажа цялото, просто защото не се вижда самият край. Не може да видите края. Краят е някъде, ето там. Закачени сме на път да се спуснем по въжето, което е над
километър дълго. И се държим само на тези две катарамички. One, two, three. След това бушчето, понеже ние в момента се спускаме надолу, след това, нали, трябва да се качим догоре, за да оставим екипировката и да си вземем багажа. Като денят беше супер дълъг, станахме в... Имаме вечеря, да. This one's the fat. Това вечеря, бе. Вечеря имаме включена. Имаме включена вечеря, ли? Да. One, two, three, go! Така, това е най-бързата. Пускаме се. Ready? Ready? Let's go. I'm ready. One, two, three, run, go. Закачи ли на ръката? Приключихме обиколката ни с, то не е със, ами по-скоро по тези въжета. Беше яко, повечето от тях успях да ги снимам. Някои от тях не успях, в смисъл, не че не успях, просто не исках да ги снимам, просто защото бяха крапки. Те бяха 38, но някои от тях бяха просто междинни, в които просто се придвижвате от едната до другата. То всъщност те, всичките служат да се придвижвате от едната до другата. Няма значение, така приключихме. Мен ме изкефи лично, надявам се на вас да ви е харесал. Да им дарим бакшиш, понеже момчета бяха супер забавни, яки. На няколко пъти ми казаха, не, не, чакай, чакай, стой, стой. И аз се стресах, че нещо не е закачено както трябва. Наистина има вечеря, просто е на бюфетна маса. Урис, това е омлет с зеленчуци и тук има малко това пад тай, техните оризови спагети. С същото бушче, с каквото дойдохме, ще се приберем към хотела, ще да кажа, не е хотел, а е къща. Вече сме си в къщи, прибрахме се, автобушчето ни остави, взех си душ, изкъпах се и тази вечеря, която е хапнах, честно казано, не ме нахрани много, затова сега ще изпия една доза протеин от Proof Nutrition. Може да посетите техния сайт, имат 3 нови вкуса и може да използвате моя промокод за отстъпка RADOLOV10 за 10% отстъпка. Винаги е добре да имате протеин с вас, когато пътувате, понеже набавянето на протеин е трудната задача. Когато пътувате, правите нещо, активни сте през деня, не може да... Аз в момента не следя абсолютно нищо, нито храна, нито калории. Старая се да приемам полезна храна, да не имам бургери, като бургери, пици, тюнери и всякакви такива неща. Подбирам се източниците на храна, но въпреки това е трудно да си набавяте нужното количество протеин. Като цяло не знам преди малко доколко успях да ви покажа къщата. Реално това ни е входната врата и се заключва с катинар. Не знам дали може да видите тук. Тук долу има туалетна. Дали има душ? Да, има душ. Тук имаме, мисля, че също туалетна. Това е само душ. Това е само туалетна, а това е туалетна с душ. Като тук имаме нещо като рецепция или аз не знам какво е. Бар плод, просто да си оставяте разни неща. Това е дневната маса, на която не знам колко често ще седем да използваме. Но както и да е, това е една от стаите. Това е стаята на Джордж. Като на горния етаж има три такива стаи, които са с плъзгащи стъклени врати. Нищо повече. Като цяло тази вила е супер, особено пък за цената, която ние платихме. За тази вила платихме $14 на ден. В смисъл, това е просто... Това са 20 лева на нощувка. В къща, да, не е някакъв супер лукс, но мен ме кеф е изключително много, спретната, малка, вършени супер работа, стаите са готини, чистички, нямаме никакви проблеми. Така че, може да спите в Тайланд, нали, това пак казвам, днес сме в Чанг Май, т.е. не сме в Пукет. Пукет е доста по-туристическо място, доста по-скъпи са там найемите на, нали, Airbnb, Booking, хотели, вили и така нататък. Така че, ако пътувате в Тайланд, имайте предвид, че може да спите доста, доста ефтино. Стига да си го подберете и стига да не сте в някакво... Тоест да не сте в Пукет. Там е наистина доста по-скъпо. Тук и цените, сега ще ви покажа на ресторанта, като отидем, са доста, доста по-надолу. Днес кафето и сандвича, които си взех, кафето мисля, че беше 2 лева, а сандвича беше 4 лева. Нещо такова. В смисъл, съвсем нормални цени. Докато в Пукет това беше... Тройно нагоре. Просто надявам се тия неща, които ги обяснявам толкова подробно да са ви интересни и любопитни. Отивам да се преоблека, т.е. не да се преоблека, аз нямам дрехи. Отивам да се облека и излизаме на вечеря.
готов съм за излизане. Сложих си гривна, пръстен и огърлица от iStyle.bg. Може да посетите техния сайт, да използвате моя промокод за отстъпка. Излично е да го казвам Радалов 10, просто защото супер добре си ходят, особено с часовника ми, който е сребрист, си пасват идеално. Отиваме на ресторант, ще видим какво ще си поръчам. Почва леко да ми писва азиатската кухня. Така, вижте какво намерих. В крайна сметка няма да седнем на ресторант, понеже дойдохме тук, където има барове и ще хапна нещо отвънка. Видях тук, където има палачинки, на които ще се върна след малко. Сега отивам да хапна едно бурито, за да се набавя някакъв въглехидрат и протеин все пак. Знам, че храната, когато сте на път, е страшно трудно за следене, страшно трудно да поддържате форма, докато сте на почивка някъде, така че ако изпитвате затруднения с това да поддържате своята форма, дали било то на почивка или просто искате да влезете във форма, може да се свържете с мен в Instagram, пишете ми на лично съобщение, ще проведем разговор и ще видим как мога да ви бъда полезен, за да работим заедно и да ви помогна. Сега се запътвам към буритото, хората ме гледат странно, вече вижда от никакво впечатление не ми прави, че хората ме гледат, толкова много свикнах с този телефон или с камерата, така че... Вижте дори надписа на стената какво пише. Поръчах си бурито. Ей, такова бурито си поръчах. Супер бурито с телешко си поръчах. Има чиз, месо и бейкън. Мазнините ще са ми малко в повече, но така или иначе днес не съм приемал кой знае колко много калории. Така че това не би трябвало да е проблем. Не се преценявам тук за да превиша калориите си, просто защото съм в много голям излишък, не ям почти нищо, потя се супер много, тук е доста топло, така че... Дори има табела, че няма кучешко в бургера. Тук има бар, на който вижте как са насядали на пейк. Пак там е сцената да танцувате. Така, хапнах и приключвам влога тук. Надявам се искрено да ви е харесал. Не, на мен лично този ден беше доста интензивен, понеже станахме рано. Направихме много неща, така че надявам се на вас да ви е харесал. Благодаря ви, че останахте до тук. Може да изгледате някои от моите други видеа. Някъде ще ви излязат. И до следващия път. Ако искате да видите какво се случва след като приключат влога, може да ме последвате в Instagram. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.